че повечето ви кажа другия път. TabuScript е интернационална изложба, която включва съвременни унгарски, немски, македонски и български автори, интерпретиращи в своите творби значението на понятието табу. След Будапеща, втората спирка на изложбата е в галерия The Fridge, а след това ще замина за Скопие, после за Берлин. Става въпрос за една международна пътуваща изложба за съвременно изкуство, която включва унгарски, български, македонски и немски автори. И е проект на още две мои колежки, кураторки от Унгария и от Македония, и тематизира, занимава се с темата табу. Искахме да направим една такава изложба, която да може да, също да може да пътува, да може да бъде видяна от възможно по-голям кръг хора и най-вече да може да обземе различни видове пространства. И затова, както виждате, има различен вид медии. От видео, акварели, рисунки, инсталации. И всеки по някакъв начин се занимава с тази тема. Дали социално-политически, дали сексуално, интимно, като джендър. Или, примерно, реконструкция на едно театрално представление. В смисъл, тази изложба е отворена за всякакъв вид медия, което изразява по някакъв начин отношението си към темата табу. There's a story that came out around, I don't know, 8 years ago of a young man who lived in Maine, and he walked down the street of his small town where he had lived his entire life. And he walks with what we call a swish, a kind of his hips move back and forth in a feminine way. And as he grew older, 14, 15, 16, that swish, that walk became more pronounced, okay? And it was more dramatically feminine. And he started to be harassed by the boys in the town. And soon two or three boys stopped his walk. And they fought with him. And they ended up throwing him over a bridge. And they killed him. А подбора, в смисъл, всеки един от кураторите отговаря за своите артисти. Първо, Вера Лайл отговаря за артистите от Унгария, аз отговарям за артистите от България. В смисъл, става въпрос за видео на Вентислав Зънков, който се представя с една своя видеоработа, и Юлиана Сайска с реконструкция на едно нейно театрално представление един час преди полунощ, което си играеше в Червената къща. За видеото? Значи това е видеото, е всъщност тръгнал от един проект, който правих, който се казваше White Male Straight, т.е. бял секс, бял хетеросексуален нормален мъж. И тогава бях се сканирал с А4 скенер, парче по парче цялото тяло, и се сгубявам и стана един постер 2.30 с мене си, ама от 100%, сканиран на 100%. И после реших това нещо да го сгубих с тая фигура и беше като постер, нали? И след това реших да я направя като анимация, да замести някои части от тялото си или просто някои части да станат в движение, нали? Да еректира, да такова с цици, без цици, като някакво развитие на... т.е. като пост-White Male Straight, нали, какво става след това, и някакъв... заглавието може би е някакъв среднощен кошмар, се казва. И накрая той е, би трябвало видеото да е луп, той е малко като на конвейер, влизаш нормален, трансформираш се, минаш през всеки такива транссексуални превъплъщения и накрая пак излизаш като нормален и после пак влизаш и така безкрайно. Това е някаква така простичка идея. Моето представление се казваше час преди полунощ и беше направено с група от много близки мои артисти. Казвам мои артисти, значи да, живееме, твориме заедно. Общо взето еротиката беше тема табу, ако въобще това е табу, но може би начина на изказ и това, че сега виждам работата ни представена като малка анимация, това много ми хареса. Освен че, нали, предизвикателство да се направи такава изложба с толкова много различни автори, е наистина много, много добре, че може да бъде видяна на различни пространства, в различни страни, от различна публика. И накрая се надяваме да имаме един много хубав резултат, който да можем да покажем в каталог или в някакво DVD. В смисъл да остане. They must
eradicate the possibility of that person ever walking again.